Поздравихте се с госпожа Нинова. Така. Да започнем с отговора на въпроса. Бихте ли подкрепили отново социалния пакет, предложен от БСП, като част от миналото правителство? Всъщност ние видяхме, че въпреки различия по някои от външнополитическите теми, имахме абсолютно консенсус във връзка с социалната политика. Реално в това коалиционно правителство, това, че увеличихме пенсиите, това, че дадохме безплатните детски градини, това, че реално вкарахме 2 милиарда и 200 като социален пакет, беше обща цел. И да, бих подкрепил и бихме подкрепили тази зима да бъде подкрепен всяко българско семейство, особено тези, които са по-близо до ръба на бедността. Сега, искам да ви задам няколко въпроса, които зададох и на госпожа Нинова. Ще ги формулирам по същия начин, доколкото мога по спомен, за да може нашите зрители да си направят обективната преценка. Как частичната мобилизация на 300 000 мъже в Русия влияе на начина, по който България гледа на тази война? Европейска България гледа на тази война. България, както и всяка една страна в Европейския съюз и в света всъщност, вижда това с голяма тревога. Тревогата е, че 300 000 млади момчета, цивилни, в момента се събират и ще бъдат пратени на фронта. От друга страна показва готовността на режима на Путин да продължи тази война, да не седне на масата на преговори, което всъщност е единственото нормално решение от тази война, а в този момент той показва точно обратната посока. Каква е вашата позиция, ако след референдумите Русия анексира, обяви анексирането на една пета от територията на Украина? Корнелия Нинова преди вас изрази неутрална позиция. Каза, ще обсъждаме в рамките на партията. Ами това, което аз видях така по кадри от как се провежда референдума, има едни хора, които слагат своя глас в различни отворени секции и до тях има човек с калашник. Когато има някой до теб с държайки калашник, не вярвам този вод да бъде честен. Така че от сега мога да кажа категорично, че този вод няма да бъде прият и като легитимен. Ако Европейския съюз приеме новия пакет от санкции и да включва пълна забрана за внос на руски газ и таван на цените, по които се купува руски петрол, каква би била вашата позиция? Всъщност ние в момента не купуваме руски газ. Така че това, което се случи, когато Газпром едностранно взе това решение, реално взе решението за България. Ние не сме взимали това решение като правителство, а те го взеха едностранно, ни премахнаха проблема от тази зависимост. Сега България вече има алтернативна тръба, която от 1 октомври ще дава възможността за азерския газ да влиза на ниската цена. А вярвам, че и въпреки така говоренето за трудности за слотове в Гърция и Турция, ще могат да се намерят слотове, така че да си купуваме втечнен газ. И се надявам на цени, които ние успяхме да договорим в края на правителството под пазара в Европа. Добре. А петрола, тъй като България поиска дерогация и продължи да внася руски петрол, знаем Черно море, как минават маршрутите на танкерите, Лукойл, Нефтохим, но ако Брюксел отново призове София да спре или да внася на цени, които са с таван, и Русия каже, не, ние няма да внасяме на цени с таван, какво правим тогава? Имате ли план? Сега, дерогацията дава една възможност. И това е на 5 декември влиза дерогацията. Тя много се говореше за нея, но реално тя влиза те първа през декември месец. Тя дава възможност за две неща. Едното е руския петрол да влиза само за българския пазар, а вноса на неруски петрол да отива за остатъка от пазарите на Лукойл в Европа. Това означава, че ще се намали нетния внос на руски петрол с 20% и едновременно дава възможност за българския пазар да има сравнително по-изгодна цена. В този момент тази дерогация беше поискана и беше дадена, защото Лукойл в момента не може да отиде на 100% на руски петрол. Така че докато няма способност Лукойл да почне да преработва 100% не руски петрол, реално няма да имаме избор, освен
да продължаваме да я поддържаме. Мнението ви за намерението на Брюксел да спре сътрудничеството с Русия в сферата на ядрената енергетика като крайна мярка при обявяване на анексия? Много е важно за нашия АЕЦ да имаме диверсифициране на горивото. Много е важно това да се случи максимално бързо. Знаете, в последните седмици на правителството ние се така отидохме, аз лично даже отидох до АЕЦ Козлодуй, за да съм сигурен, че програмата за диверсификация работи и се движиме с най-бързи възможни крачки, да имаме алтернативно гориво. А това трябва да е огромен приоритет за България и може би ще бъде едно от първите и най-важни неща, заедно с лотовете за газа, да сме сигурни, че имаме повече от един доставчик, иначе имаме проблем. Нямаме проблем в следващите 2 години, но след 2 години този проблем ще бъде очеваден. Нямаме право да рискуваме. Прекалено важно е за нас. Знаете ли защо ви зададох въпросите по същия начин, като към Корнелия Нинова? За да може да преценим дали между вас потенциално няма да се отвори пропаст при очакваната ескалация на войната в Украйна. Знаете ли, с Корнелия Нинова, когато войната започна, имахме различни виждания по въпроса с войната. Всички видяха. Но всъщност и БСП, и Продължаваме промяната, и Демократична България сложихме приоритета върху нещата, които са важни вътре в България. Социалният пакет беше един от тези приоритети. Втория приоритет беше антикорупцията. Реално и БСП, и ние, и Демократична България се съгласихме, че законът за КПКОНПИ трябва да бъде променен и даже господин Рашков беше съгласуван от трите партии. Когато социалните плащания, когато борбата срещу антикорупцията ни е нещо, което ни сплотява, за геополитическите въпроси можем да намерим консенсус. Не е лесно. Видяхте с оръжието за Украйна. Имаше доста голям дебат, но накрая стигнахме до някакво решение, където нито една от страните не беше много щастлива, но беше работещ вариант. Тези 7 месеца ни показа, че можем да бъдем в коалиция между трите партии и този път мисля, че ще продължим, ако имаме тази възможност. Но по-важното е, няма да отстъпим от основните ни приоритети и това е антикорупционният приоритет. Реално, аз чух даже вашия въпрос, откъде ще дойдат парите? Точно това е въпросът на въпросите. Откъде идват парите? Откъде дойдоха 2 милиарда и 200 за по-високите пенсии? Дойдоха от това, че не дадохме над 3 милиарда, което беше нечуван бюджет, на 6-те строителни фирми, които бяха наточили така зъби и своята готовност да ги освоят за по стария начин, по който магистрала Хемус се строя по времето на ГЕРБ, с неясен крайен резултат. С други думи, според мен, големият източник на средства, и това се случи и този път, както виждате, бюджета не се увеличи дефицита, въпреки че дадохме толкова безпрецедентно високи мерки. Обаче беше заложен по-висок таван за външен дълг. Нещо, от което служебното правителство се възползва в момент, например. Те имат прогнози, че за следващата година дефицита ще се увеличи и ще достигне 11 милиарда, ако продължават с тези темпове на харчене. Това, което ние видяхме, че дадохме 2 милиарда и 200 допълнителни средства за социални мерки. Дадохме 4 милиарда за помощи за ток. Не дадохме над 3 милиарда за 6-те фирми и завършихме в края на нашия мандат, само 7 месеца, с плюс 1 милиард, защото имаше и добро събиране на данъци от това, което беше бюджетирано в този момент, и с 9 милиарда в резерва. С други думи, ние продължаваме да казваме, че България е на вододел. Ако искаме да имаме парите от хората да отиват при хората, защото реално ние какво правим? Ние събираме данъците на хората, държавата няма пари. И ги вкарваме обратно с по-високите пенсии, по-високото помагане сега за зимата. Трябва да имаме пакет за зимата и ние също сме съгласни и с БСП, даже имаме и някои наши мерки, които да дадем възможност зимата да мине сравнително лесно. А съгласен ли сте с БСП за промяна на данъчна система в бъдеще? Не. В този момент, аз чух и госпожа Нинова каза, и те в този момент не имам приоритет смяна на данъчната система. Истината е, че данъците не трябва да бъдат променени и пипани, докато не сме сигурни, че аз това, което вярвам, около 4 милиарда на година, още изтичат.
през всякаквите общински, държавни структури, докато не свърши този теч на държавни средства, да се говори за смяна на данъците, просто е нелепо. Нелепо, казвате вие. Да. Добре, да поговорим за няколко хипотези след 2 октомври. Да. Кои са вашите потенциални партньори? БСП, Демократична България, има ли нови в тази група? Един от големите уроци, които научихме, е, че не може да има управление с партия, която е зависима от задкулисието. Реално, всички други приоритети отиват на втора, на заден план. Ако нямаме 121 депутата, има мнозинство в парламента, за да направим антикорупционния закон, за да тръгнем да правиме реформа и работа в службите, за да можем да правиме общо действие с Европрокуратурата, ние няма как да продължим промяната, за която искаме. Миналия път, 7 месеца, това беше, може би, 70% от нашата енергия отиваше в спиране и боричкане с този четвърти коалиционен партньор, който за мен беше заложен от задкулисието. Това в миналото, а да. Поглед към бъдещето? Поглед към бъдещето. Ясно трябва да кажа, с ГЕРБ няма да направим коалиция, докато господин Борисов, и по принцип, в този момент, ръководството изглежда хора, които не само, че според мен не биха били готови да направят промяна в съдебната система, те са зависими от съществуващата съдебна система, защото в противен случай тяхната свобода е под риск. Знаете, тези хора, само да кажа, много е важно, тези хора наистина се страхуват. Дори днес ги помолихме, попитахме, поканихме на един дебат и Борисов отговори буквално като един страхливец. Ние видяхме отговора на Бойко Борисов. Той гласеше, че, без да цитирам точно, нещо в духа, че хора, които са го арестували незаконно и които нарушават законите на страната, той не би дебатирал с тях. Но това, което казвате в момента, ГЕРБ без Бойко Борисов, сега казвате и без ръководството около него. Значи всички, които са зависими... Тоест не е достатъчно, ако ГЕРБ си смени лидера ли? Това ли е в вашата теза? Не, искам да кажа. Всеки, който ръководи ГЕРБ и го е страх от работеща съдебна система, не може да бъде наш партньор за правене на промените, които са нужни на България, за да отключим най-накрая потенциала на България и да имаме едно общество, където има институции, които да работят, където корумпираните се страхуват, където престъпниците се страхуват. Това е нашата задача. И няма как... Тук не става нищо лично. Нямаме личностни фиксации. Единственото, което имаме фиксация, е да спрат тези кражби. За да спрат тези кражби, трябват ни работещи институции. За да направим промяната за тези работещи институции, ни трябва хора, които не ги е страх от работеща съдебна система. Добре. Какъв въпрос бихте задали на Томислав Дончев, който след малко ще е тук? Не мисли ли, че е време ГЕРБ да се реформира, така че да скъса с годините на прехода и зад колисието? И защо още търпат един човек да спира тяхната възможност за бъдещи коалиции? А как изглежда тази реформа във вашата представа? Ами, според мен, първа стъпка е господин Борисов да се пенсионира, но да се пенсионира така, че не да привиква Томислав Дончев или който и да е било друг в 5 часа, всеки ден му дава надпътствия за следващия ден какво да прави, а наистина да се оттегли от политиката и да поемат някакви нови лица ръководството на партията. Благодаря ви за участието. Дами и господа, Кирил Петков в 120 минути, 7 дни преди изборите, след малко очаквайте и отговорът на Томислав Дончев.